денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. И днес ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Вчера и днес има събития, от които става ясно колко голям е залогът на предстоящите парламентарни избори в България, а и на местните. Залогът е разрушаване на досегашния модел, който обслужва корупцията и руските интереси. Радев и Гешев, президентът и главния прокурор, се намесиха брутално в предизборната кампания. Ето как стана това. Днес Гешев се върна към отработените си похвати. Виждате, използва следствени действия, някакви доказателства, някакви флашки, за да вкара в едно всички свои стари и нови врагове. Практиката обаче показва, че след търсения пиар ефект всичко се проваля с гръм и трясък, както например при Нексо, при президентския съветник Узунов, при ТАТ груп, изпомнете ли си праскачките пред парламента и така нататък. Днес Гешев излезе с нова постановка, отново с прожекция и с записи. Анонимни лица, но и подземния силогерой Кърл бяха обявени от Гешев, че са участвали в подслушани телефонни разговори, заплахи към магистрати и изобилие на наркотици и на пари. От записите, част от които умишлено са премодулирани, за да не се разбере кой говори, както и от комично изглеждащи неграмотно написани бележки, от коментарите на самия Иван Гешев, би трябвало да стане ясно, че голяма група от Бобоков, през Цветан Василев в Белград, през Бошков в Дубай, Асен Василев и Продължаваме промяната, колегите от Бърт, Чубанов и Стоянов, та дори до правосъдния министър Зарков, всичките искали да вземат главата на Гешев и да бутнат правовия ред в България, който само той, Гешев, защитавал. За пръв коментар по тази явно политическа предизборна намеса на Гешев ще говоря пряко с Емил Георгиев от инициативата Правосъдие. За всеки добър вечер, адвокат Георгиев. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Но не е само Гешев, който се намесва в предизборната кампания, която отваря пътя към възможността за разследването му. Вчера с Надежда Йорданова говорихме по това време. Президентът Радев също направи крачка и се намеси в кампанията. Управлението на служебното правителство стигна немислимо до вчера дъно. Вчера финансовата министърка Велкова почти натисна червеното копче на ядрен финансов удар срещу България. Днес сутринта на пожар по БНТ тя даде заден ход, но вече беше късно. Защото да говориш за всъщност невъзможен фалит на България, на държавата, да споменаваш дори хипотетична заплаха за валутния борд, да допускаш теглене на заеми от Международния валутен фонд при положение, че държавата има 10 милиарда лева финансов резерв, това говорене пред камерите на служебната финансова министърка, на президента Радев, е първо некомпетентно, второ безотговорно. Това е определението, което пък в една безпрецедентна и спешна декларация Българската народна банка, определение, което банката даде на думите на Велкова, които опроверга, впрочем. Повтарям, некомпетентно и безотговорно говорене на министърката. Ясно е, че отговорността за тази политико-финансова предизборна буря е на президента Радев. Той, посочен от Държавния департамент за руски агент на влияние в България, би трябвало да смени на секундата финансовата министърка, но това няма да компенсира последиците от, както казаха в социалните мрежи, развихрането на слона в стъкларския магазин. Това, което става, е явна атака на служебното правителство не само към коалицията Продължаваме промяната демократична на България, но и към влизането на България в еврозоната. Това де-факто обслужва интересите на Русия, България да бъде в сивата икономическа зона и да бъде дестабилизирана. Вчерашните думи на министър Велкова са дори по-опасни от безотговорното говорене на енергийния министър, наричан галевно капитан катамаран Газпром, и на правителствения говорител Кутев, които, нали си спомняте, се бяха загрижили за интересите на Газпром и вещаеха арбитражни искове и дори смъртни случаи заради студена зима без руски газ. Нищо такова нямаше. България е с икономика в подем и от това се вижда дори от данните, не само на националната статистика и на
Евростат. Съвсем друг въпрос е защо при тази инфлация и ръст на брутния вътрешен продукт служебното правителство на Радев събира по-малко данъци. По всички тези теми ще говоря с главния икономист на Института Отворено общество Георги Ангелов. Добър вечер. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас, господин Ангелов. Политическото измерение на този трус в София, при който Борисов и Радев играят срещу Продължаваме промяната и Демократична България в разгара на една иначе не особено оживена предизборна кампания, това ще коментира пряко от Рим доцент Емилия Занкина, декан на Италианския факултет на Американския университет Темпъл. Впрочем, няма да ви изненада, нали? Ако чуете какво говореше Борисов за необходимостта да се емитира дълг от България, годината е 2015 февруари. И лошите са други, разбира се. Имат право да подкрепят, имат право да не подкрепят. Ако им подкрепят, благодаря. Ако не, внасяме го, като не стане, държавата фалира, ще дойдат други, които тогава ще вземат не 16, ще станат 26-30 милиарда тогава. И аз ще бъда на трибуната на парламента, със сигурност, да им напомня какво са причинили на държавата. Ето и експресни коментари по финансовата тема от Twitter. Номера с фалита не мина, но в каскетурата извади друго зайче от каскета. Списък с магистрати за заплашване. Бива ги във вицовете, корема ме заболя от смях, пише Иван. Ноков пише, ако съм министър на финансите и ми се налага да говоря глупости, заради които дори сдържаните като БНБ излизат да кажат, че съм некомпетентен, утре след кафето бих си подал оставката. И още два коментара на колегата Георги Ангелов от Off News. Още две седмици и половина до изборите. Страх ме е какво още могат да измислят ченгетата и Никодил. В една държава с прокуратура, Радевата министърка на финансите щеше вече да дава показания. Вчерашната й лъжа едновременно създаде условия за финансова паника, беше пряка намеса в предизборната кампания, постави под въпрос конституционното устройство на страната. Докато сме все още на финансова тема, не мога да не маркирам това, че има добро развитие в кризата с втората по големина швейцарска банка Credit Suisse, чийто проблем с ликвидността беше обявен в края на миналата седмица в едно нескопосано интервю от саудитския и акционери. Борсовата капитализация на банката се срина до тази сутрин, когато акциите тръгнаха нагоре, след като през нощта стана ясно, че Credit Suisse получава 50 милиарда евро от Централната банка на Швейцария, за да бъдат успокоени вложителите и инвеститорите, които се притесняват от този срив на котировките на втората по големина банка в Швейцария. Швейцария, която впрочем не е в еврозоната, да кажа и това, че Европейската Централна банка днес очаквано повиши отново основния лихвен процент на 3,5, което е опит, как да кажа, да бъде пресушена инфлацията, но пък създава голямо напрежение на банковия сектор, който има в кредитния си портфел поскъпващи държавни ценни книжа. За това също ще говорим след малко с Георги Ангелов. Да отбележа под темата на войната за войната на Русия срещу Украина и демократичния свят, на фона на тези, вижте ги, разсекретени кадри на атаката на руски изтребител срещу американския дрон, над неутралните води. Виждате ли горивото, което разпръсква самолета? То попада върху дрона и предизвиква това, което стана. Падането. Военните министри на Съединените щати и на Русия проведоха телефонен разговор за пръв път от месеци насам. Ето го още веднъж. Приближава самолета и спуска нарочно горивото, което поврежда дрона. Двамата военни министри на Русия и на Съединените щати обсъдиха този инцидент. Посланието на Вашингтон е ясно. Ще продължим да летим над международните води, което е позволено от международното право, на което руснаците казват, не, не, не идвайте насам, защото Крим е наш. И за медийната среда искам непременно да ви цитирам какво написа Манол Пейков, заслужава си. То той пише, 8251 лева сме събрали до момента за подкрепа на хората от Медиапул в делото им срещу Лефинс. Само припомням, казва Пейков, че от Лефинс ги съдят за 1 милион лева. Задето цитирали стенограма с изказване на министъра, в което се казва, че българските зелени карти може от следващата година да изгубят валидността си в цяла Европа, заради фалита на Олимпик и отказа от плащания на Лефинс,
Това е дело за сплашване. Лефинс знаят, че няма как да го спечелят, но се опитват да притиснат Медиапул с огромни разходи по делото, около 40 000 лева, за да ги накарат да млъкнат. Но ние няма да го позволим, защото просто не можем да си го позволим. Да живеем в държава с овладени, опитомени, мълчаливи, умилкващи се медии. Манол Пейков в този пост може да го намерите във Фейсбук, припомня сметката за дарения. И по една тема, която от няколко дни ви обещавам, политическата употреба на сексуални теми води до на пръв поглед комична гледка. Но зад архаичността и сексуалното лицемерие стои големия проблем с опита да се върне ретроградността и да се примери обществото с насилието над личността, децата, правата на хората с различна сексуална ориентация. За всичко това и за смехотворното изказване на Корнелия Нинова, което ще видите след малко, ще говоря с психоложката Елица Великова. Разбира се, това, което казва Корнелия Нинова, Нешка Робева и хората от този опит за референдум, няма да се сменят хората с сини на черни очи, няма да изчезнат хетеро и бисексуалните, дори ако бъде загубен някой глас в изборите. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Рим. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис. Да кажа, че през нощта ще има преваляване от дъжд във високите полета на Западна България и в Предбалкана. Дъждът ще се примесва с сняг. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и 4 в София, около 0. Утре сутринта валежите ще спрат и до края на деня облачността ще се разкъса и намалява. Максималните температури утре вече между 7 и 12 в София, около 7. Колко прекрасно е на площад на Вона.